Здравейте, приятели, аз е Мисикосъм и това ще бъде понито демон. Да, ще има такова. Се притеснете. Искам да го разгледате. То къде беше това е? Вземам само. Ето тук е. Ето. Това по историята ще бъде, нали, краля на всичко зло. Краля на вампирите и демоните. Ама той ще бъде мило с мен, нали? Нищо, че аз съм ангел. Малко странно по-зависи и тая министър. Ама той ще е готин като цяло. Поне така планирам. Още не знам кой ще го озвучва, няма да казвам кой ще го озвучва, но той ще бъде краля на всичко такова зло. И той ще бъде вампир и дявол. Вие разбрахте, така че поставете лайк, това е бъдещето пони. Надявам се да ви е харесало видеото и на мен доста ви харесва толкова милица, искам се да ми е гадже, не е сериозно. Ако аз бях пони, щях да искам това същество да ми е гадже, но айде край на видеото, защото не мога да му се нарадвам. Айде, чао, надявам се да ви е харесало това. Поне се опитам да го обърна на другата страна. Чакайте малко. Секундичка само. Секундичка. Оставам. Чакайте. И така. Набързичко ще покажа всички тия позиции. И надявам се да ви е харесал. Според мен е доста миличък и готин. Поне така изглежда. Това пък се носът си. Какво става тук? Нищо не разбирам. Това пък се едно закачен някъде. Надявам се да ви е харесало видеото. Поставете лайк, абонирайте се и скоро ще има истории. Той ще ви чака. От сега нататък ще снимам и пони ключета, които мисля, че са много по-готини от Майнкрафт и другите неща. Ако наистина ги искате, поставете лайк и се абонирайте. Ако наберем 20 абонати, може и да направя сериал такъв за понита. Така че викайте приятелите си на канала ми. За да го намерите, сигурно ще да напишете Мисикосъм в пони света или нещо такова. И вие надявам се да намерите. Ама се абонирайте за канала ми. Извикайте приятели и поставяйте лайкове. Пишете коментари дали искате пони филмче. Да. И да, ако сте момче, не се срамувайте. Това е и за момчета и за момичета, нали? Тук и момчета има. Няма да има такива глезоти и такива неща. Се постарая да е хем за момчета, хем за момичета. Викайте приятелите, приятелките си и айде. Чао. Да се абонират 20 абонати и поне филмче. Надявам се да ви е харесало видеото, как този красавец се появява и обяснявам за него. Айде, чао, преди да станат 15 минути. Айде, чао.
Чао, чувки на всички, Дарам 100 дара, разбрах това. Толкова обичам да снимам видеоклипове с това пони. Това е толкова красиво. Ай, чао, чао преди да излете, айде, чао.